Според изискванията на европейското законодателство, минималните нива за акциз на тютюна трябва да достигнат минимум 177 лева за 1000 къса. Обмислен е вариант увеличението да започне още от 2015 година, но за сега е отложено заради тежкото финансово състояние на сектора. Едно увеличаване на акциза през 2015 година би довело до допълнително стимулиране на сивия сектор в този пазар. За тези, които попълват данъчните си декларации онлайн, ще има 5% отстъпка от данъка. За услугата няма да се изисква електронен подпис. Въвеждаме така наречения ПИК, персонален идентификационен код. Всеки гражданин може да си го получи от данъчната администрация в мястото, където живее, и с този свой ПИК този гражданин ще може да подава своите декларации, без да е необходимо да вади електронен подпис и да прави разходи за това. Облегчени ще бъдат и собствениците на автомобили. От 1 януари 2015 година всички хора, които купуват, прехвърлят или отписват своите моторни превозни средства, няма да е необходимо да ходят до съответната местна данъчна администрация. Достатъчно е това да направят в КАТ, оттам всички тези промени по електронен път ще бъдат предавани на съответната администрация. И още нещо любопитно. Има промяна в облагането на парите за разходите на самите депутати, които те получават в допълнение към месечните си заплати. Средствата вече ще се облагат с 10% корпоративен данък.